Здравейте, вие сте с новините в 12. Аз съм Петя Козева. Парламентът прие оставката на Волен Сидеров като народен представител. Гласуваха 166 народни представители. 149 бяха за, 9 против, а 8 се въздържаха. Припомняме, че лидерът на Атака депозира оставката си във връзка с участието си на местните избори като кандидат за кмет на София. Преди първия тур Сидеров призва същото да стори евродепутатът Ангел Джамбаски, който обаче предпочете да продължи да взима огромната си еврозаплата. Естествено, Сидеров бе цензуриран и в последния си работен ден като депутат, след като водещия на заседанието Емил Христов отказа да му даде думата за изказване. Веднага след това лидерът на Атака говори пред журналисти. Вижте цялото му изказване единствено по лафа. Дами и господа журналисти, преди минути станахте свидетели на това как българския парламент, председателстващия Христов, не даде думата на депутат, който напуска по собствена воля. Той видя, че не искаме изказване, дигнахме ръка, но се направи, че не ни вижда, след което не ми даде думата. Това е безпрецедентен случай, защото обикновено депутати, които са подавали оставка, отсъстват от залата, както беше и с предходния случай с Лиляна Павлова, само че там сюжетът е друг. Тя напуска, за да отиде на добре платена банкерска позиция в Международна банка. Аз напускам по причина чест и достоинство, защото дадох дума. Аз държа на думата си, исках това да прозвучи от трибуната на българския парламент. Жалки и много безпомощни са действията на ръководството на парламента да не ми дадат възможност да кажа защо напускам българския парламент. Това наистина е ваша работа да питате ръководството на Народното събрание защо постъпи така. Надявам се да ги питате, надявам се да питате Христов защо ми отне думата, която имам право. Но това остава за сметка на ръководството на Народното събрание, което отдавна показа, че не е на нивото, на което трябва да бъде едно ръководство на българския парламент. Както казах, аз дадох дума, че ще напусна българския парламент, тъй като се кандидатирам за кмет. Поканих моя опонент Ангел Джамбаски да направи същото, тъй като това е честно, това е честната постъпка, мъжката постъпка. Естествено, той не направи това, с което доказа, че нито има чувство за чест, нито пък постъпва мъжки. Всъщност измами избирателите, явявайки се за кмет и водач на листа, след което се върна на топлото место в Европарламента за 15 000 евро месечна заплата. Но това е Джамбаски, аз повече не искам да го коментирам, тъй като за мен той е човек, който лъже, мами, манипулира и използва доверието на наивността на хората. Аз постъпвам точно обратно. Аз поведох листата на Атака за Софийския общински съвет и напускам парламента, както обещах. Има и още нещо, което мога да добавя за парламента и за дейността на парламента, с която не съм съгласен. Този парламент започва да придобива все по-антибългарски характер. Това стана ясно, когато се гласува одобрението за сделката 2 милиарда лева да отидат в една чужда компания, предварително авансово в пълен размер, преди още да се е получила стоката, за която се плаща. Такъв случай в света няма. Няма друга държава, която е извадила пълната сума за нещо, което купува, вкарала е в каста на чуждата компания и чака да получи след 4 години това, което е платила. Такъв случай в света няма. И то доказва колко васално е поведението на България спрямо новия голям брат. Аз бях категорично несъгласен с тази сделка и последствията не закъсняха. Поръчителите от едно чуждо посолство, чрез инструментите ВМРО и НФСБ, организираха първо смяна на ръководството на парламентарната група, което беше направено в нарушение на нормативи, на споразумения, на правилника на Народното събрание. Ръководството на Народното събрание си затвори очите и не само мълчаливо се съгласи с тази всъщност политическа разправа с мен и партия Атака. Да, ВМРО и НФСБ бяха инструментите за тази разправа, но поръчителите са други. ГЕРБ, партия ГЕРБ, парламентарната група на ГЕРБ
не само мълчаливо се съгласи с тази политическа разправа, но и беше съучастник. Всъщност, с мълчанието си, с одобрението си, стана съучастник в политическа разправа с човек, който 15 години ръководи една партия, била в българския парламент вече 15 години и който е доказал последователност и е единствения в патриотичното пространство със своя идеология. Да не кажа в цялото политическо пространство, защото нито ГЕРБ имат идеология, нито БСП. Така че българския парламент започва да се пъзга по наклонената плоскост и аз очаквам в следващия момент още едно гласуване и одобрение, което ще, наистина ще се радвам, че не съм дори физически тук, тъй като това е някаква съпричастност, когато ще бъде одобрено в България да се разположат противоракетни установки, американски, насочени срещу Русия. Това предстои, то беше заявено вече, и се готвят България да направят пионка в един театър на бъдещи военни действия. На това, както казах, аз не искам дори физически да присъствам и няма да бъда в този парламент, когато тук това се гласува. Аз съм сигурен, че ще се гласува, тъй като в момента управляващото мнозинство е клекнало пред това същото чуждо посолство и изпълнява безпрекословно всяка директива от там, с което на нас се щети не само. Ако сделката с самолетите беше огромна финансова щета, за която един ден ще се търси отговорност, спомнете ми думата, то разполагането тук, превръщането на установки, превръщането на България в част от военен буфер, военен обръч срещу трета страна, вече носи конкретна, директна опасност. Това вече не само граничи, то е национално предателство. И аз това не искам да участвам. Така че моето оттегляне от парламента има и дълбоки идейни подбуди. Освен дадената дума, освен това, че съм човек на думата и честта, аз заявявам по този начин и разграничаването си от типа политика, която се води в момента спрямо други държави. Тя е опасна за страната ни, ще доведе до непредвидими последици и поне това е, което искаме, че няма да участвам физически в тази игра. Благодаря ви за вниманието. Може ли два въпроса само, господин Сидоров? Да. Заповядайте, да. Ще се възползвате ли от възможността да влезете в столичния общински съвет? Тоест, ще станете ли общински съветник? И втория ми въпрос е, всичко, което казахте по линия на ГЕРБ, като управляваща партия, означава ли, че Атака се разграничава изцяло от управляващата коалиция? На първия въпрос да отговоря. Да, вероятно ще се възползвам от това да вляза в столичния общински съвет. Там има много далавери за разкриване и аз ви обещавам интересни сюжети от столичния общински съвет. Между прочим, да отбележа само като резултати от изборите, че партия Атака има по-добро постижение от ГЕРБ. Какво имам предвид? 15-та година ние имаме двама съветници и сега двама. Само с анжмон, както се казва. Без изменение. ГЕРБ има 30, имаха 30, сега 27. Спад, минус. Така че при цялата атмосфера на тези избори, където аз бях поставен в медийно затъмнение, буквално медиен бойкот от най-големите телевизии, включително тая, която вие представлявате. Цялото отношение към мен, към партията, включително и полицейските репресии, на които бяхте свидетели в изборната нощ на Арена Армеец. Не знам защо някой от вас не си направи труда да отвори изборния кодекс и да прочете член 431. В него пише следното. При отваряне на избирателните кутии, установяване на резултати от гласуването, може да присъстват кандидати, застъпници, представители на партии, коалиции и така нататък. Тоест, моето спиране, възпиране с 20 полицаи на паркинга на Арена Армеец беше противозаконно. Аз, разбира се, ще си търся правата, ще заведа дела, вече ги правим. Срещу кого? Водим. Срещу тези, които престъпиха закона. На първо място полицията, комисар Николов, вътрешния министър
и силовия вицепремиер, за който разбрах, че лично е наредил да има повече полицаи срещу мен, тъй като съм бил много опасен. Срещу председателката на ОИК Витанова, която била разпоредила, така казаха полицаите, има го това всичко и вашите камери бяха там, не знам какво излъчихте и какво не, но това го има всичко. Те казаха, че председателката на ОИК им е казала да ме спрат, тъй като нямам право да присъствам. Председателката на ОИК, айде, ако полицаите не са длъжни да знаят изборния кодекс, то председателката на ОИК трябва да знае, че там има този член и той позволява на кандидатите за кметови и общински съветници също да присъстват на местата, където се по някакъв начин се систематизира информацията от изборния ден. Няма логика застъпниците да могат да влизат, а кандидатите за кметове не. Но вие видяхте, че беше по един изключително брутален, арогантен, полицейски, демонстративен начин. Бяха струпани три редици полицаи, за да ме спрат мен, като кандидат за кмет, да влеза в арена Армеец. Ще водя дела също тези, които казах, които са пряко виновни за тази противозаконна дейност, това противозаконно деяние, и ще ги осъдя. Ще осъдя и МВР за нематериални щети със сигурност. Ще водя, ако трябва, в чужбина дела. Но този път няма да остава така, защото това е поредната полицейщина, която се прилага спрямо мен. Тя естествено е била наредена от някъде, нагоре по веригата, но там полицаите героично мълчаха и не казаха кой ми наредил. Ние сме направили един иск до министъра на вътрешните работи, до ЦИК също, в които настояваме да се дадат наредбите на писмено нареждането, което са получили тези това подразделение от полицаи от 20-25 човека, което беше изпратено да спре страшния Сидоров, за да не влезе в арена Армеец. Така че тази поредица от медийна репресия, полицейска репресия, въпреки това аз задържах резултатите в София. Отчитам го като много добро постижение, благодаря на всички, които ме подкрепиха, въпреки негативната кампания срещу мен, въпреки цялото внушение, че аз правя нещо нередно, всъщност нередното го вършиха други партии. Имам информация, ще подреда и систематизирам, ще дам специална пресконференция за брутално купуване на гласове в София на тези избори и за подправяне на протоколи в секционните комисии. Още тия дни мога да ви покажа протоколи, в които има нула преференции, което е абсолютно нереалистично. С свидетели, ще бъде предложено това показване, с свидетели, които да потвърдят, че точно в тази секция са направили няколко преференции. В протокола ги няма. Това са само част от цялата манипулация. Брутално купуване на гласове, брутално подправяне на протоколи и въпреки това не успяха да заличат Атака. Това беше тяхната цел. А инструмента за това беше ВМРО, където те от трима съветници, 15-та, сега са 4-ма. Аз ще ви обясня защо са с един повече, защото не трябва да се подценява гей електората в София. Вие знаете, че София Прайд, организацията София Прайд застана публично за Джамбазки. И ето, по този начин им направиха още един съветник. Иначе щяха да са със същия резултат трима, но тук се включи геочността, явно засегната и оплашена от моето намерение да спра гей парадите, ако стана кмет. Така че всеки един резултат може да бъде обяснен ясно и точно. По същия начин, както мога да ви кажа със сигурност, че има договаряне между Манолова и Фандъкова, т.е. между Манолова и ГЕРБ. И това договаряне вече става много ясно. То е просто прозрачно. Ако искаше наистина да сменим отдела и да обърне резултата в София, госпожа Манолова щеше да направи листа. Щеше да сформира някаква коалиция, да има собствена листа. Тогава ГЕРБ нямаше да може да управлява София. Те и сега ще изпитат трудност, защото
имат спад в съветниците и да обявяват триумф е доста, доста далеч от реалната картина. Така че предстои да видим интересно развитие на нещата в Софийския общински съвет. Надявам се да имате интерес към него, надявам се да го отразявате, ако разбира се не ви кажат и заповядат да спрете това, което ви казвам. Аз ще намеря начин да стигам до хората, както съм намирал винаги. Ами това е. Атака остава ли коалиционен партньор на ГЕРБ? Това ни интересува също. Какъв коалиционен партньор на ГЕРБ? Къде го виждате този коалиционен партньор? Питаме ви. Питайте ГЕРБ, защо не питате ГЕРБ? Питайте ГЕРБ, питайте Христо, защо ме спря. Питайте Дариткова, като шеф на парламентарната група. Те коалиционен партньор ли са на ГЕРБ, на Атака? Питайте, като ми кажете отговора, ще... А вашата позиция каква е? Като ми кажете отговора от ГЕРБ, тогава ще коментирам. С удоволствие ще отговоря. Аз не мога да отговарям на... Вие сте доста, доста странно се държите. Виждате беззаконието на полицаите вечерта в Арена Армец. Не ги питате дори с едно въпрос. Не, в случая говорим за вашите коалиционни отношения, да кажете, с ГЕРБ. Защо, не говорим за Арена Армец и изборната нощ, господин Сидеров. Говорим, драга моя колежка, защото това е удар по демокрацията, това е удар по законността. Нима не ви интересува, че законността в България е пропукана? Добре, този въпрос вие коментирахте ли го с ГЕРБ, с премиера Борисов? Не ви пука, че в България има полицейщина в момента. Че избори се печелят с брутална полицейска сила. Това не ви ли пука, не ви ли интересува, не ви ли засяга като медия? Ако е така и не ви засяга, много зле. Значи нещата отиват много зле. Може би ще е нужна партизанска борба, може и до там да се стигне. Благодаря ви за вниманието. Високи творчески успехи ви желая. Трябваше да има дебат по оставката на Волен Сидеров, а това каза депутатът от Атака Павел Шопов в процедура по начина на водене. Националистът обвини заместник-председателя на Народното събрание Емил Христов в тенденциозност. Господин председател, уважаеми колеги, явно господин председател, на вас толкова ви се искаше да се гласуват по-бързо искането за оставка на господин Волен Сидеров, че не спазихте елементарни правила от правилника. Когато вие обявихте точката, следваше да подканите залата за дебат. Вие не го направихте. Вие дори не погледнахте, както някога един ваш предшественик в комунистическо време, Бонев, мисля, че се казваше, от БЗНС, залата, когато питаше, гледайки надолу в документите, има ли някой за, някой против или някой въздържал се, той не поглеждаше залата. Видях, вие не погледнахте залата. Вие трябваше да дадете възможността за дебат, като подканете залата. Това се прави винаги. Аз се опитах още тогава да направя искане за повторно гласуване. Вие отново не погледнахте залата. Дигах ръка. Вие не дадахте и тази възможност. Явно, че сте от тези, които с облекчение в момента и за в бъдеще ще гледат на тази оставка и това, че Волен Сидеров няма да бъде в залата, за да хвърля камъни в блатото, в колониалното блато, което е толкова зеленясало, толкова пихтисто, че камъните ще казват само едно цоп това блато, без да се разплиска това блато. Явно, това блато е обхванало и нашето народно събрание и вие с поведението го показахте. Поднасям извиненията си към господин Сидеров, стана недоразумение. С това оправдание излезе пред журналистите минути след скандала председателят на парламентарната група на ГЕРБ Даниела Дариткова. След като на евровота през май се появиха два тотално сбъркани и изподряскани с поправки протокол от секционните избирателни комисии. Сега беше направена проверка как са се справили в същите секции на местните избори. Затова информира агенция Блиц.
Членове на СИК са допуснали същите грешки, макар и с известно подобрение. В девета секция в Благоевград пък са объркали числото в графата брой на намерените в избирателната кутия бюлетини. Но този път са се поправили само с една корекция вместо с няколко. В отчитането на преференциалните гласове обаче отново има доста грешки, основно в графата за броя на бюлетините без преференции. В секция 271 в Варненският район Младост, където имаше грешки в отчитането на преференциалните гласове, пак е същото. Грешки и поправки на всеки ред с трудно разбираема логика. Още новини ще намерите на сайта ни www.alfa.bg. Не сменяйте канала, останете с Алфа. Хубав ден! We'll be right back.